Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot Positive, как се казвате? Злат и Злат. Аз съм Борис. Добре, коя песен си избрахте? На Ариана. Кога ще поздравиш нея? Искам да поздравя брат ми, сестра ми, Юлка, Тошко и Виктор и Злати. Също искам да поздравя. Добре, ти? И аз същото, моите приятели Бочо и другите, това е. Добре, някой друг по-специален за вас, момичеше, това е това. Аз искам да поздравя приятелката ми Юлка с песента на Ариана. Hotspot.